Добър вечер, доктор Болтаджиев. Добър вечер. Доктор Николай Болтаджиев, изключително приятен събеседник, член на управителния съвет на Сдружението на частните болници в България. Обаче, за съжаление, поводът не е особено приятен. Вие бяхте в това студио, когато казахте, че каквито и мерки да бъдат взети, ако бюджетът на здравната каса не бъде изваден, грубо казано, от националния бюджет, няма да свършат проблемите. А сега проблемите са с това, че дори този бюджет на здравната каса е в един дефицит от 400 милиона лева, плюс едно министерско постановление. Какво става? Утре уж ще излязат едни спасителни мерки на колегите ви, може би ги знаете или не, но така или иначе трябва да се бърза. Защо? Ами първо трябва да се бърза с актуализацията на бюджета, която аз вече на практика не виждам как ще стане преди ваканцията на парламента. Аз не говоря за смяна на правителство и сроковете са почти изпуснати. Знаем, че този бюджет тръгна с един голям дефицит. Той не е по-голям за болниците, отколкото миналогодишния. Напротив, бюджета за болниците като част от общия бюджет на Националната здравноосигурителна каса за последните от 2008 година е паднал с 11% надолу. Тоест, една лъжа е да се казва даваме повече за болниците при условие, че като цяло, като част от общия бюджет, той пада надолу, а бяха вкарани нови дейности от миналата година в болничната. Това са диализите, това е онкологията, нови пътеки с нови плащания. Пълно е с лъжи, които някакси, те са смешни, ако не беше цинично, нали? Знаеме, че бюджета тръгна с 160 милиона по-ниско от началото на годината. Знаеме също така, тези бяха пари, с които се покри задължението за миналата година. Политиците обещаха, че в средата на годината ще се актуализира. Обаче политиците може би ще напуснат сцената и остава дефицита и остават проблемите. Сега да говорим, тъй като темата ще продължим и утре и следващите дни. Ако говорим чисто технологично, вие казахте нещо много важно, че дори утре надзора на здравната каса да поиска актуализация, таймингът е такъв, че няма да може да бъде направена актуализация. Технологично не може да бъде направено. Това мисля, че до някъде... Защо да не може, доктор Болтаджиев? Защото първо трябва да се внесе в Народното събрание и одобри отчета на здравната каса за полугодието, след което трябва да се вкара в Народното събрание проекто бюджета, актуализацията. Има 14 дни за обнародване. Трябва да мине през всички комисии, да влезе в зала на първо и второ четене. Технологично тези срокове не виждам как ще се спазва. Тогава, първа хипотеза, не могат да бъдат спазени сроковете, няма актуализация на бюджета на здравната каса. Какво става? Има ли форсиран вариант? Има ли? Не може да... Не знам. Не знам за форсиран. Виждам, че това не е приоритет на никого. Самия факт из постановление 94, което излезе... Чакайте, ще стигнем и до постановлението. Кажете, ако не може да бъде актуализиран бюджета на здравната каса, какво става? 75% се покриват вашите нужди ли на болниците? Ами да, може би и по-малко. В момента всички болници са изчерпали законовия си лимит. Тоест всички болници работят над лимитно. Това значи, представете си образно, днеска, ако искате да идете в болница, да не ви приемат. Ако ви приемат и в момента тези, които приемат директори на болници, основно общински и държавни, те вършат безстопанственост. Те могат да бъдат подведени под отговорност за безстопанственост, тъй като болниците, без значение от собствеността, щом работят с Националната каса, трябва да спазват законите и така нататък. Субекти, доктор Болтаджиев, тъй като това е тема с продължение, само да ви попитам, ако обаче бъде отменено министерството като постановление 94 или 92 беше за
лимитирането на бюджетите. Това ще даде... Кой номер беше? 94. Министерското постановление и отпаднат лимитите за бюджетите на болниците. Това ще даде ли глътка въздух или при този дефицит нищо няма да стане? Ами при този дефицит ще се трупа още дефицит. Това е нормално, тъй като бюджета изначално заложения на касата е с такъв дефицит заложен. Добре, тогава ще има ли постъпления при вас? Ще има ли постъпления? Ами постановлението, както виждам в момента, е създадена работна група. Това е цинизъм също, която да променя постановлението. То трябва да се отмени. Какво значи това да се направи работна група, която да пише оставката на правителството, примерно? Нали се сещате? Да, разбирам. Много ви благодаря. Разговор от много дълго време се с многоточие. Доктор Николай Болтаджиев, член на управителния съвет на Националното сдружение на частните болници.